И това се получи от София. Попара, оценки, какао и праст. Добър вечер, уважаеми зрители. В понеделник вечер вие гледате седмичното издание на предаването «Зад фасадата». Предаване посветено на проблемите на столичната община и на софиянци, което се излъчва на живо от нашото студио. Аз съм Силвия Трендафилова. Тази вечер темата на предаването ни е «Бежанската криза в София. Заплаха за сигурността». Поводът да поставим тази тема е извънредното заседание на Столичния общински съвет през изминалата седмица в четвъртък, в което стана ясно, че София е изправена пред бежанска криза. 66% от сирийските бежанци са настанени, са концентрирани в двата бежански лагера в София, а именно в кварталите Овча купел и в другия бежански лагер, който се намира, бежански център, който се намира в столичния квартал Враждебна. На тази сесия обаче на Столичния общински съвет стана ясно и нещо друго, че липсва всякаква координация и взаимодействие между институциите, а именно между държавната власт и местната власт. Преди това обаче, след явния провал с интеграцията на циганите в столицата, за което бяха усвоени стотици хиляди бюджетни и извънбюджетни средства, пред София се появи ново предизвикателство, а именно справяне с бежанската вълна. Стотици вече станаха хиляди, както казахме в началото, 66% от бежанците са в София. Това са около близо 4000 души са настанени тук. Са и в, не само в бежанските лагери, но те са и в централната градска част на София. Джамията Баня Баша стана естествен притегателен център за тях. И докато вие сте потънали в динамиката на работния ден, динамиката на ежедневието, тези хора, честно да ви кажа, съвсем не изглеждаха притеснени или загрижени за своето настояще, камо ли за своето бъдеще. Те се припичаха на есенното слънце, пиваха си някой от тях уиски, това става днес на обяд, когато нашата камера отиде, докато вие работите, за да им осигурите издръжката от 1068 лева месечно на всеки един бежанец. Да не говорим и социалните осигуровки, които трябва да изработите и за циганите. Да, тези хора днес се възползваха от есеното слънце и се бяха настанили в градинката пред джамията Баня Баша, около Централната минерална баня, непосредствено зад Министерски съвет. Вижте анкетата, която направихме с някои от тях. Те, с повечето от тях, са от Афганистан, Палестина, има и сирийци. Excuse me. Do you speak English? Yeah, about one minute, please. Where are you come from? Откъде сте? Палестина. Where are you from? Палестин. От Палестина. What you doing here? Какво правите тук? I live here. Живея тук. Yes. How many? От колко време? Now about 7 days. От около седмица. Yes. Where you live? Къде живеете? Where you live? Everywhere. Навсякъде. Everywhere. Yeah, sometime hotel, sometime... Понякога в хотел, понякога на улицата. Okay, thank you. What's your name, please? Your name? Как се казвате? Do I have to tell you my name? Your name, yes. I understand. Do I have to tell you my name? Трябва ли да ви кажа? Да, Самир. Самир. Yes. Thank you. Where are you come from? Къде сте вие? От Палестина. From Palestine. I have so much problems here in Bulgaria. Много проблеми имам тук в България. От полицията е лошо. От семейството ми всички. Вижте ме, не пия, защото съм спортист, боксер. Спортив, боксер. Проблем. Проблеми обаче заради пиенето. Спим тук. Why you sleepy? Защо спите тук? Because finish me money. I have so much money. Защото свърших парите. Имах много пари, но полицията ми ги взе. Шап-шарап. Това е връзката ви с момчетата от Палестина, да? Ами така, връзката ми е, защото те имат нещо общо към нас. Други хора казват... Мисъл какво нещо общо? Нещо общо към нашето, а не към вашето. Разбирате? Каква е разликата между нашето и вашето? Между нашето е много по-добро, защото те се борят.
те спят на улицата. Ама какво е нашето и вашето? Само да уточните какво разбирате под нашето и какво разбирате под вашето. Така, нашето е малко по-добро от вашето. Го разбраха, миличка. Традициите. И циганските традиции. Циганските традиции са много хубави, иначе вие сте откраднали много неща от нас. Не се лъжа наистина. По принцип, нашите традиции са съвсем различни. Значи, по принцип, ние обичаме да готвиме, да излизаме, да се разхождаме, да танцуваме. Да работите, обичате ли? Да работиме, да, разбира се. Какво работите? Също, еми, по принцип за сега нищо. А на колко принцип, години сте? Аз съм на 23. Сега нищо не сте работила? Еми, не, работила съм, обработвала съм градини и то сама на хора, които нямат. Идвам от Афганистан. А вие? И аз, всички сме от Афганистан. Okay, how old are you? На колко години сте? I'm 24 years old. На 24. 24. What do you work in? Какво работите в България? Right now I don't have any work. В момента нямам никаква работа. Дойдох преди около 15 дни. Yesterday's ago. Do you like it in Bulgaria? So I like, but харесва ли ви в България? Харесва ми, но тук нямате никакви заводи, предприятия и не е ясно бъдещето ни тук. Това е известен проблем. Дойдох със семейството си. Без да ме снимат. Защо? За какво правите това интервю? Ние правим предаване за сирийските бежанци. Аз съм. Тоест, ние сме от Сирия всички. Where are you come from? Syria where? Маскор. Откъде точно от Сирия? От Хамс. От колко време сте в България? About 3 months. Около 3 месеца вече. А как се казвате? Мохамед. Къде живеете? Сега в захарна фабрика. Захарна фабрика. Захарна фабрика. Yes. Това, което видяхме, уважаеми зрители, все повече наподобява прословутата българска поговорка «болен здрав носи». Тези хора, които нямат никакви ангажименти, които по цял ден се разхождат, които, както видяхте, си пият кафето на слънце, някои от тях и уиски, и за всички тях, всъщност, плащаме ние, българският данъкоплатец. Както казах в началото, 1086 лева струва издръжката на един бежанец. Издръжка, която се плаща от бюджета. С този екзотичен облик обаче, София все повече се отдалечава от амбицията на столичния кмет Йорданка Фандъкова за европейска столица на културата през 2019-та. А лозунгите «София е столица на толерантността» ни доведе, ни донесе по-скоро точно това бреме, което в момента е съсредоточено, както вече казах, кварталите Враждебна, Овча купел и Централната градска част. Сега ви предлагам да видим един репортаж от извънредната сесия на Столичния общински съвет в четвъртък, когато бяха поканени заместник-министърът на вътрешните работи Васил Маринов, както и председателят на Държавната агенция за бежанците Николай Черпанлиев. 3860 е броят на сирийските бежанци до момента в България. Тези данни предостави заместник-министърът на вътрешните работи Васил Маринов по време на извънредното заседание на Столичния общински съвет относно притеснителната ситуация у нас с бежанците. Заместник-министърът заяви още, че нововлизащите бежанци ще бъдат настанявани в бежанските центрове в Момчилград и Харманли. Господин Маринов официално призна, че огромна част от бежанците у нас са прекарвани от турски канали. Не притеснявате, че в погранични райони ще настанявате бежанци? Вие самия казахте, че турски каналджии ги прекарват и в тази връзка дали сте информирали турската страна, че турски каналджии прекарват бежанците? Някакво съдейство от тяхна страна да предприемат мерки и били протестна нота? Партнираме с турските власти, с Министерството на вътрешните работи. Няма как да се притесняваме, че са по границата да се настаняват лицата, търсещи закрила, тъй като това е нормалната практика. По принцип, тези центрове за настаняване на лица, търсещи закрила, се оборудват около границата. А как се партнирате с турска страна по въпроса за турските каналджи? Имаме си офицер за връзка в Анкара, има техен офицер тук, така че имаме добро полицейско взаимодействие.
1 000 000 лева на месец струва на МВР издръжката на граничните полицаи, които са разположени на границата ни с Турция и следят бежанския поток. Не смятате ли, че заплаха за националната сигурност настаняването на бежанци в пограничните райони? Много добре знаете, че на времето тази погранични райони се ходеше с открит лист и бяха строго охранявани. И по този начин това няма ли да бъде стимул за нови потоци на бежанци, като знаят, че в пограничния район има кой да ги посрещне, има техни хора? Вече веднъж имах възможност да отговоря на този въпрос. Ще отговоря по същия начин. Като офицер, който е бил над 30 и няколко години в българската армия, мога да ви кажа, че никаква опасност няма за националната сигурност в тая връзка, защото тия хора са там в този... Ние всъщност говорим за един единствен център, тъй като Баня е до Нова Загора, а София вече, нали, не отговаря на смисъла на вашия въпрос. Така че в този център единственото желание на хората това е да бъдат регистрирани, да получат статут и да се придвижат в посока, в която примерно, нали, биха желали. Така че целта на тия хора е тая. Там основно са настанени хора с семейства или несемейни, с деца и така нататък. Така че няма, гарантиран ви, че от тях специално такава опасност няма. А в поделенията, настаняват им в поделенията в Харманли, по Момчилград? Ще ви обясня и това. В Харманли, първо искам да успокоя обществеността в Харманли. Там ще се настаняват хора само при необходимост. Но ние сме взели абсолютно всички мерки да няма никакъв проблем за обществеността там. И въобще темата национална сигурност е много специфична. Какви мерки сте взели точно? Значи мерките са следните. Първо, ние гарантираме едни нормални условия за живот на тия хора в Харманли. Значи, ако не сте така доуточнили нещата, в Харманли има един район, в който на този етап ще пуснем тази част, която е обособена с фургони, които са адаптирани, нали, за нормален живот. В момента се извършват ВИК дейности там и, казвам, при необходимо ще бъдат пуснати. Също така мога да гарантирам, че сигурността на хората ще бъде, т.е. сигурността на гражданите е гарантирана от полицията, както и от наши дейности, свързани с наемане на лицензирани охранителни фирми. Издръжката на един бежанец възлиза на около 1080 лева месечно, което е непосилно за България. Претенциите на бежанците обаче стават все по-големи. Сега те искат изграждане на молитвени центрове, т.е. джамии, или приспособяването на помещения за молитвените им нужди. Това е идея наистина на Фондация помолени на нуждаещите се. Идеята е да се стаи, които са в тези центрове, да бъдат оборудвани като места за служения. Такива има навсякъде в Европа. И на аерогарата в Брюксел има такова помещение. Няма нито минаре, нито абсолютно. И това по-скоро ще помогне тези лица, които са силно религиозни, да полагат техните служби на място в тази подходяща стая, която е оборудване в съответния център, а да не идват до центъра на София, да ползват услугите на... Се работи ли в тази посока? Ще се случи ли това действително? Вчера ви казах, че имах разговор с Фондация помоли нуждаещи се. Това е тяхна идея. Обсъждаме и мисля, че ще е добре да бъде направена. Обособяването на помещения за молитвени нужди в бежанските центрове в София е първата стъпка. Впоследствие тези помещения ще се окажат тесни и недостатъчни за удовлетворяване на религиозните нужди на бежанците и ще се премине към следващия етап – изграждането на молитвени храмове. Не само в София, където се намират 66% от бежанците, но и в цялата страна. Всичко това налага основателни съмнения, че е налице пряка връзка между съдебните претенции на главното мюфтийство за връщането на вакъфските имоти и евентуалното им предоставяне за джамии на новодошлите мюсюлмани.